Уважаеми дами и господа, здравейте! Само да ви кажа, че съм свидетел на тормоз относно... Извинявайте за гласа ми. Относно как използват рода ми от един човек. Така. Много се знам, а няма и номера на софиянци. На мутрите от 90-те години. И поколенията е вратава в пробище, измислените обвинения, фалшивата информация, която са дали до МВР относно мене, както и здравеопазен правосъдие от 2017 година, номер няма да имам, не мога да лъжат. Което означава, че съм свидетел и за тормоза няма да дам един лев, 6 месеца няма плащам такса тук, защото са виновни. И от този, колкото повече продължават да умрат съседите, аз ще живея. Това е. Не ме интересува и децата им да мрат от целият квартал в пробище, да мрат. Че не са сплатили сметката и изнудват. От Добрич. Шефовете от Добрич са софийски шефове, изнудват те, които са се прехвърлили имуществата си и посредничествата си. Това е. В цяла България от 2017 година. Това е. Не ме интересува.